Здравейте на всички, казвам се Александър Байкин, студент стопанско управление, Бургаски държавен университет, професор доктор Асен Златаров. Поздрави на всички колеги и преподаватели, които може би ще гледат това видео. Аз искам да кажа, че много обичам да записвам някакви видеа, може би и да ходя на конференции. То се личи. Обаче това е едно от първите видеа, които слагам пред широката аудитория да видят. И то ще е върху една тема, която ми е доста интересна и наскоро я разработвам. Казва се AI дневник. Разработваме едно мобилно приложение с колегите и дори докторанти от университета, което като идея ми възникна много отдавна, когато през новата година си правих обобщение на годината, какво беше. И тогава водих си записки още такива на хартия и те всъщност, когато разбрах, че е доста трудно да ги обобщя, да ги сформирам в едно цяло, хрумна ми идеята, че трябва да се направи по друг начин, че не може повече. Трябва да изтегли някакви приложения, разбира се, изтеглих ги и обаче след известно време разбрах, че в едното не ми харесва това, в другото не е удобно. Това започвам да искам да го автоматизирам по някакъв начин и разбирам, че искам просто да има едно копче, което ще го натисна и то да ми отговори. Примерно, натискам копчето и питам, какво съм обещал на доцент такъв така, то да ми отговори. Лесно, бързо и на глас. И да го изслушам приложението. Оказа се, че няма такова. Правим нашето приложение да е супер удобно, да е супер лесно, да може да му кажеш нещо, да му обясниш, пък с изкуствен интелект да го преработи. За това се казва AI дневник, защото всеки ден можеш да му добавиш, да му обясняваш, да му разказваш какво си направил. Много бързо, много лесно. Вадиш телефона, натискаш едното голямото копче, разказваш и то записва, а пък с другото копче да го попиташ за всичко и то да отговори. Това е целта. И ще има повече допълнения. Може да се върши към мейлите, към календара, към много други. И всичкото това да се доразвие в едно приложение, което ти помага много. Примерно ставаш сутрин, гледаш. Така, ето какво трябва да направи, или то да ти разкаже. Така, един час след друг, тази конференция, отиди там, направи този доклад, други неща. Това може да улесни живота, това може да помогне да спазите сроковете, това може да е голям успех. Знам хората, които много искат такова и с колегите и преподаватели, с които го обсъждаме, много са заинтересовани. Сега в момента участвам в един международен хакатон, където и аз лично разработвам апликацията и я правя и се надявам скоро да излезе първата версия, която да я публикувам и да я тествате. Много ще е интересно и очаквайте още много видеа по темата и не само по тази. Нека това видео да е едно от първите пред широката публика. Ще има и други по други теми. И дано това да е успешен старт. Благодаря на всички за подкрепата и за мотивацията. Много ми е приятно да го направя и дано да ви бъде интересно. Мерси! До нови срещи!